Темата ми е истината за затлъстяването, защото мисля, че ние не знаем какво представлява затлъстяването. Много отдавна, преди колко века всъщност, се е считало, че затлъстяването е едно състояние, което е свързано с мързелуване, с лош начин на живот, с липса на воля, дори още тогава, но Хипократ е първият учен, който ни казва, че това не е просто болест. Първо, така ни кара да мислим, че това е едно заболяване, но също така обръща внимание, че то е заболяване, което води до други заболявания. 2022 година знаем, че затлъстяването води до над 250 други заболявания, които остават за цял живот. През годините становищата на световните асоциации се променят, но те са в една посока. Началото на 20 век, в първата версия на международната класификация на болестите, затлъстяването влиза като хронично заболяване. Много години след това обаче, бих казала чак последните 5 години, наистина медицинското съсловие обърна внимание това, че затлъстяването не е просто избор на начин на живот, а това е едно заболяване, което има хроничен ход, т.е. то е за цял живот. Ние трябва да внимаваме с това, че го носим, защото генетичните фактори, които предразполага към това заболяване, са многобройни. Разбира се, след това Световната здравна организация 97-ма година също така издаде документ, който каза, че това е едно хронично заболяване. 20 години вече Американската медицинска асоциация също така празнува от това, че е признала затлъстяването като заболяване. Но чак 2021 година Европейската комисия в свои официални доклади започна да дефинира затлъстяването като хронично рецидивиращо заболяване, което е врата към други незаразни заболявания. И ето това са големите асоциации, Европейската асоциация по затлъстяване, Световната федерация по затлъстяване. Те всички считат, че това е едно заболяване с хроничен характер. Симптомите на затлъстяването са много разнообразни. Тук са описани някои от най-основните, които ние лекарите в нашата практика ги срещаме. Но има и такива скрити симптоми, които са свързани с психическия статус на пациентите. Много често хората, които живеят с наднормено тегло и затлъстяване, имат по-ниско самочувствие. Те се чувстват подценени. Включително има в научната литература данни, че трудно намират работа, че ги дискредитират, дискриминират също. Имат редица дори зависимости, свързани с прием на алкохол, прием на тютюневи изделия, както и други субстанции. Пациента, който живее с наднормено тегло, много често е човек, който е тъжен, човек, който е нещастен, защото няма разбиране. Дори в научната литература вече има данни, които показват, че самите лекари нямат правилното отношение към пациентите, много често ги обиждат, просто защото нямат достатъчно познание за това. А това е грешно. В световен мащаб затлъстяването е изключителен проблем. 650 милиона души в света живеят с затлъстяване. В България също данните показват, че около 165 хиляди души са с затлъстяване или с наднормено тегло, а прогнозата до 2030 година, което е съвсем скоро, е, че 1 милиард души по света ще бъдат с наднормено тегло и затлъстяване. Това е един доклад, който съвсем скоро беше публикуван през май месец на Световната здравна организация, който се показва, може да видите и на графиката, че през годините има постепенно повишаване на разпространението на затлъстяване, както при жените в червено, така и при мъжете в тъмно-синьо, или 59% от възрастното население в европейския регион страда от наднормено тегло и затлъстяване. Едно от всяко три деца е също с наднормено тегло или затлъстяване. Изключителен проблем при децата. Също така вече знаем, че едно пълно дете става пълен възрастен. Разбира се, това води до много заболявания, които не са характерни за децата,
но все повече децата имат заболявания като повишено кръвно налягане, повишен холестерол, дори и захарен диабет тип 2. Заболявания, които, примерно аз, когато учех медицина преди 20 години, мога да кажа, тогава това не бяха заболявания, които се срещаха при децата, но вече ги има. И в България е по този начин. Къде сме ние? От Световната федерация по затлъстяване всяка година актуализира един атлас, долу съм сложила снимчицата, който е атласа по затлъстяване, разглежда разпространението на това заболяване в целия свят. И това е прогнозата отново за 2300 година. Отляво виждате кои са държавите с най-висок риск при мъжете и в зелено с най-нисък риск от развитие на наднормено тегло и затлъстяване. А пък отляво е при жени, отдясно е при мъже. Всъщност проблемът виждаме, че са мъжката популация в България. Около 34% от мъжете в България до 2300 година ще страдат от това хронично заболяване. И може би самите ние виждаме в ежедневието си, не само аз като лекар, и тук моя колега доктор Асьо вижда своята практика, мъже, които може външно да са с слабо телосложение, но вече имат натрупване на масна тъкан тук около талията. Всъщност мъже, това е много опасно, но и за жените много опасно, защото натрупването на масна тъкан тук около талията е рисков фактор за сърдечно-съдови заболявания. Тази масна тъкан не е просто един козметичен проблем. Това е един активен ендокрин орган, който постоянно секретира молекули, пептиди, хормони дори, които повишават апетит. Така че е сериозен проблем. Не позволявайте талията да ви се увеличи и не трябва това да ви успокоява, че всички други са с леко коремче, да не казвам други думи, които не са хубави. Това е една фигура, която отново показва BMI, ето тук, което го виждате. Не знам дали ще успея така с този поинтер. BMI от английски индекс на телесна маса. Когато е над 30, това означава, че човек е с затлъстяване, над 35 и над 40 вече е високо степено затлъстяване. Това е един параметър на базата на тегло и височина. По съответна формула може да се установи. И отново какво виждаме сред мъжете в Европа. 2300 година мъжете, които ще бъдат с индекс на телесна маса 30, значи вече затлъстяване. Не просто пред затлъстяване, което е на нормалното тегло, а сериозен проблем, който води до още много други здравни проблеми. Близо 30% от мъжете ще бъдат с затлъстяване. При жените отново имаме подобни данни, но може би ако сравним с 2010-та, да, има едно плавно увеличаване, но 2300, за съжаление, отново жените, виждате пак, 30% от жените в Европа, не говоря за България, това са данни за Европа, ще страдат от затлъстяване и отново имаме повишение в различните степени на затлъстяване. 2025 година, след 3 години, всъщност прогнозата също не е добра. Така че в световен мащаб и в Европа, и в България, вие го виждате, хората все повече се срещат с проблеми с теглото. Тези проблеми се дължат от една страна на лоши начин на живот, но също така и различни биологични фактори, които ни карат да трупаме повече килограми. Затлъстяването наистина засяга цялото човешко тяло. От една страна, много честите симптоми, които ние виждаме или които са добре доказани в медицината, затлъстяването води до риск от захарен диабет тип 2 или предиабетно състояние, състояние, което в близките 10 години може да доведе до развитието на диабет. Извинявайте, че е на английски, но много често има чудесни снимки, които използвам, които са на английски или направени фигури, но аз съм сигурна, че вие разбирате, пък аз ще ви предавам на български. От друга страна, затлъстяването засяга и
сърцето и сърдечно-съдовата система. Изброени са тук отясно много различни заболявания, които може това заболяване, затлъстяването да доведе. Също така проблеми с костната система, проблеми с имунната система. И всъщност COVID-19, освен че показа много проблеми в здравеопазването в България, също ни показа, че хората, които са с висок индекс на телесна маса, такъв, който ги определя с наднормено тегло или затлъстяване, по-често страдат от COVID-19, по-тежко протича при тях тази инфекция. Ние вече знаехме, лекарите, че хората, които живеят с наднормено тегло и затлъстяване, по-често страдат от различни инфекциозни заболявания. COVID-19 допринесе още повече да познаваме, разбира се, имунната защита, така че ето още един проблем, свързан с наднормената маса. Но има и нещо друго. Затлъстяването води и до други психиатрични или психологически проблеми, като по-голяма честота на тревожност, по-голяма честота на депресия. Какви са различната честота на осложненията на затлъстяването? Няма да ви се спирам всичките тези проценти. Всичко това, което ви го казвам, е базирано на многообразни и многобройни проучвания в тази област, защото може би в последните 30-40 години има изключителен бум в научната литература, свързан с това да разгадаем затлъстяването. Защото затлъстяването може да е едно заболяване, но то е едно много сложно заболяване, което както засяга цялото тяло, но засяга и различните органи, клетки и механизми, които са изключително сложни. За това всъщност много трудно се лекува затлъстяването. Отново, може би, много така тежки фигури. Ето тук исках да ви обърна внимание. Затлъстяването е като едно дърво с така много хубава коренна система, която показва, че са много различни причините, които могат да доведат до това заболяване. От една страна са гените. Ето, имам един сериозен генетичен риск. Вече има много гени, различни локуси, които са идентифицирани, които показват, че ако човек ги носи, има с 15% по-висок риск да развие затлъстяване. Но не е само това. Разбира се, различни биологични фактори, но пак казвам, не е само това. Околната среда, под околната среда се има предвид храната, физическата активност, небалансираният начин на хранене, ниската физическа активност, която е доста характерна за съвременния Homo sapiens, може да доведе до развитието на затлъстяване. Маркетинга, ето тук долу, също. Най-вероятно и вие самите сте усетили, когато гледате филми, в които има храна, реклами за храни, просто ви се почва да ви се консумират различни храни. И това също е доказано, че при гледането на реклами, които са свързани с храни, и то много често това са реклами не на плодове и зеленчуци, а на храни, които са пакетирани. Те съдържат много сол, много захар, много мастни киселини, които са вредни. И тези храни стимулират допаминергичната система. Или това е системата в нашия мозък, който отговаря за удовлетворението от желанието, от удоволствието. И ние искаме да ги консумираме. Когато обаче това стане всекидневно, разбира се, се увеличава риска от затлъстяване. Съня, виждаме го ето тук. Ето го, съня е също много важен. Защо е важен? Доказано е, че ако спим по-малко от 8 часа на денонощи, се увеличава риска от развитие на наднормено тегло или затлъстяване. Менталното здраве също е важно. И както ви казах, много често хората, които страдат от наднормено тегло и затлъстяване, са с нарушено самочувствие, страдат повече от тревожност и повече от депресивни състояния. Разбира се, различни житейски причини, т.е. многообразни са факторите, но трябва да знаем, че начина на живот е нещо, което зависи от нас. Така че начина на живот, свързан с доброто хранене, не защото е модерно, не защото има маркетинг дори в доброто хранене или клишето здравословно хранене, а защото ако искате да сте здрави, ако искате да живеете с един хубав качество на живот, е важно да се грижите за себе си. И това означава да спите достатъчно, да се храните балансирано, разнообразно и да се движите. Не да използвате асансьора, колкото повече е възможно да се качвате по стълби. Всеки ден да правите поне по 60 минути ходене,
което е само благоприятно, за да не се стига до това заболяване, за което ви показвам. Всъщност, затлъстяването се базира на едно нарушение в апетита. Нашият мозък регулира апетита, чувството за ситост и чувството за глад. Доказано е, че при хората, които страдат от наднормено тегло и затлъстяване, при тях има нарушени сигнали към мозъка. И тези нарушени сигнали води до това, че те по-трудно стигат до ситост и по-дълго време са гладни. Затова не трябва да се сравнява един човек, който има проблем с теглото, с такъв, който е слаб. Този, който е слаб, блаземо, така да кажем. При него регулацията на апетита най-вероятно не е нарушена, докато при човек, който е с наднормено тегло или затлъстяване, имаме нарушена регулация. Мозъка получава сигнали от мастната тъка, ние лекарите казваме от периферията, значи от, да кажем, отдолу нагоре отиват сигналите, мастната тъкан, панкреаса, червата, въобще стомачно-чревния тракт. В момента вие всички чувате за чревен микробиом, за пробиотици и наистина дори в затлъстяването това е, казва се, hot topic или гореща тема, така да кажем, защото много се вярва, че стомачно-чревния тракт също така е отговорен за нашия апетит. И дори аз така имам един скромен принос. Моята дисертация беше именно върху баланса между грелин и лептин. Това са хормони, които лептина се синтезира от мастната тъкан, докато грелина се синтезира от стомаха. И между тях има баланс. Лептина потиска апетита, докато грелина увеличава апетит. Но до тук с моята дисертация. Храненето се контролира на три нива. Първото ниво е в синьо. Това е така нареченото хомеостатично хранене, което се медира от различни хормони. От една страна това са хормоните за ситост, ето тук многобройни, но има и още. И хормона на глада, той е само един. Грелин е единственият хормон на глада. И има баланс. Това е така нареченото хомеостатично хранене. Баланс между всички тези хормони, които водят до ситост и до този един хормон, който ни кара да се храним. Второто ниво на храненето е така нареченото в жълто хедонично хранене или хранем се за удоволствие. Хедоничното хранене се медиира от допамин. Допамина е важен невромедиатор в мозъка, който отговаря за желанието да се храним, мотивацията за хранене. Имаме и едни рецептори, които се наричат опиоидни, опиоидни и канабиноидни. Те са разположени както в мозъка, така и в нашето тяло. И те отговарят за удоволствието от храненето. Не случайно знаете, може би, не знам, че когато се храните, в стомаха се отделят енкефалини и ендорфини. Те също така се отделят и в мозъка и ние сме доволни. И не случайно акта на хранене, той трябва да го има, а не да гладуваме, за да сме здрави. Напротив, гладуването е отречено от медицината. Третото ниво на контрол на храненето е вземането на решение за хранене. Това е изпълнителната функция, която се контролира от префронталния кортекс. Всъщност всички тези три нива на контрола на нашия апетит, на нашето хранене, се контролират от различни области в мозъка. И затова е толкова сложно, защото аз ви показвам една маничка бръмка от тази регулация, но има още много други хормони, много други пептиди, които отговарят именно за това чувство за ситост и чувство на глад. При хората, които страдат от наднорменото тегло и затлъстяване, има нарушено усещане, нарушена ситост. Те трябва да се хранят повече, за да имат тази ситост, която имат хората с нормално тегло. На този слайд пък ви показвам някои от вече идентифицираните генетични фактори и локуси, които отговарят за развитието на затлъстяване. Сложно е, няма да влизам повече в детайли, но генетиката е много важна. Ние няма как да избягаме от нея, разбира се, но начинът на живот е този, който ще ни каже или поне ще ни доведе до това здраве, до което се стремим. Как се идентифицира затлъстяването? В световен мащаб има златен стандарт за определяне на затлъстяването чрез така наречения индекс на телесна маса или ИТМ.
В интернет има такива калкулатори, които са онлайн, които всеки един от нас може на базата на тегло и височина метри на квадрат по формула да се изчисли. И какво показва този индекс на телесна маса? Той е създаден от Световната здравна организация и от 1997 година всъщност е в медицинската практика. Под нормено тегло се счита, когато този параметър е под 18.5. Поднорменото тегло е също голям проблем. Той е свързан с психиатричните заболявания, анорексия и булимия. Но аз няма да говоря за това. Аз по-скоро, както чувате до сега, моят акцент е върху наднорменото тегло и затлъстяването и различните степени на затлъстяване, когато индекса на телесна маса вече е над 25 до 30, това се счита за наднормено тегло, и над 30 до над 40 различни степени на затлъстяване. Друг много важен параметър, който се използва в медицинската практика, той е прост и лесен. Измерването на талията. Ето тази талия, която преди малко казах за големия риск при мъжете. Прогнозата 2300 година, 34% от мъжете в България да бъдат с наднормено тегло и затлъстяване. При жените нормата е до 80 см, при мъжете до 94 см. Когато имаме надвишаване вече на тези сантиметри, това не е козметичен проблем. Ох, не е просто тук имам паласки, така съм чувала, че казват. Това всъщност е риск за вашето здраве. И основно доказано е 5% сантиметр увеличение, с 10% се увеличава риск от сърдечно-съдови заболявания. Много цифри, може би няма смисъл от тях понякога, но какво искам да кажа? Пазете си талията. А талията си я пазите чрез спорт. Така че спортувайте, хранете се здравословно, спете достатъчно, изпитвайте удоволствие от храната, разбира се, за да може да сте здрави. И внимавайте с сантиметрите. Повечето лекари и пациенти считат, че причината за затлъстяването е липсата на физическа активност и лошите хранителни навици. По-малко от половината обаче знаят, че всъщност съществува генетична предразположеност за това. Едно световно проучване, което беше направено сред лекари и пациенти, какво показва за нагласите на пациентите? 81% от пациентите са направили поне един опит в живота си да намалят телесното тегло. 46% от пациентите са загрижени за негативното въздействие на повишеното тегло върху здравето им. Тоест около 50% от тези хора съзнават, че повечето килограми води до съществен здравен риск. Защото има и такива, които не разбират това, а си мислят, че по-скоро това е един козметичен проблем. Отново казвам, това не е козметичен проблем. Вие просто сте се разболяли от едно хронично заболяване. 11%, само 11% от пациентите успяват да редуцират поне 5% от теглото си. Ако имаме пациент с 100 кг, 5% са 5 кг. За повечето пациенти, които страдат от наднормено тегло и затлъстяване, 5 кг е нищо. Те идват и искат 20-30% да отслабнат. Не, че не могат. Разбира се, има режими, които могат да допринесат до това. Има модерни диети, които също така имат някакви краткосрочни ефекти, но отново фокусирам краткосрочни ефекти, защото ние искаме този човек да е доволен в дългосрочен план. Тоест, да има реалистична представа за всичко това. Световната здравна организация препоръчва редукция или намаляване на телесното тегло между 5 и 10%. Което за 100 кг в човек е 5 кг или 10 кг. Отново казвам, хората не са доволни от това. Но ако искаме правилните послания, базирани на много наука, да им кажем това 5-10%. И 48% от изследваните хора са мотивирани да отслабнат. Значи половината имат желание да отслабнат и половината осъзнава, че затлъстяването води до сериозен здравен риск. Колко време отнема на българския пациент да потърси лекарска помощ? И ние всички в един момент може да сме пациенти. 5 години. Всъщност отново това проучване, което е направено тази година, януари месец, показва, че около 5 години българският пациент
осъзнава, че трябва да отиде на лекар. Много често това, което правят хората в България, го правят навсякъде по света. Първо търсят в интернет. В интернет, разбира се, безплатно, или, както моя баща казва, ЕЖК или една жена каза, т.е. някой, който ще му препоръча, да не казвам какви диети, хикс диети, има различни, знаете и вие, и сте чували, и около вас ги правят. Да, но голяма част от тези режими или магически формули, те не са базирани на научни изследвания. Те просто работят при някой и той говори добре, комуникира добре собствения си опит и така иска да стигне до повече хора. И така наречените инфлуенсъри, които много често не са и съответните специалисти. Затова какво е важно? Тези 5 години да се намалят, защото не осъзнавайки, че това е здравен проблем, не отивайки при лекар, ендокринолог или диетолог, или ако е в детска възраст при педиатър, ендокринолог, тогава увеличаваме риска това заболяване да хронифицира и да доведе до други заболявания. А ние не искаме това, искаме да сме здрави. 70% от българските, от изследваните българи никога не са се консултирали с лекар. Това е доста голяма част от всички тези изследвани хора. И отново ви казах, тези, които са в България, разбира се, използват опита и на другите хора по света. Тоест, търсят други начини. 54% търсят лекарска помощ, обаче когато поради някаква причина им се влоши здравето. Ще ви кажа моя личен опит в практиката ми. Може би хората могат да ги разделя на така два типа. Много често мъжете отиват при диетолог или първо при ендокринолог, когато имат някакво заболяване, свързано с сърцето, повишаване на кръвното налягане или нещо друго. И тогава съответният специалист ги насочва, че трябва да намалят теглото си. Разбира се, пациента е важно да отиде при съответния специалист, за да се случи това. Значи това са при мъжете много често, когато има точно проблем с сърдечно-съдовата система или вече има диабет, или пък има повишен холестерол, или повишена пикочна киселина. Всичко това са някакви параметри, които се изследват в кръвта. При жените се случва, когато дълги години жените следват различни модерни хранителни режими, които намаляват тяхното тегло, обаче в един момент се случва, че не могат повече да отслабват, а това е нормално, не може цял живот човек да отслабва, да качва, да отслабва, не се отразява отново благоприятно на здравето и тогава търсят вече съответно помощ. Така че трябва да е по-рано. В момента, в който осъзнаете, че имате проблем с теглото, отидете при лекар. Различни са подходите в лечението на затлъстяването. Няма да влизам в детайли, но това, което вие трябва да знаете е, че винаги се препоръчва балансиран начин на хранене, заедно с повишена физическа активност и ако индекса на телесна маса, отново казвам, това е параметъра, който показва дали сте норма, наднормено тегло или затлъстяване, когато показва, че вече имате, ето тук, в първата колонка, тя е по-скоро втора, на нормено тегло, което виждате нататък, този индекс се увеличава. Какво има възможност? Винаги съществува тази препоръка за балансирано хранене и редовна физическа активност. Също така препоръка включваме поведенческа терапия, лечение с лекарства, когато имаме наднормено тегло с някакво усложнение. Осложнение от страна на сърдечно-съдовата система, вече диабет, повишен холестерол и така нататък. Когато имаме доста висок индекс на телесна маса, ето около над 40, тогава може и оперативното лечение. Това е така наречената бариатрична хирургия. Ето ви и пирамидата, която това показва. Диета, физическа активност или промяната в начина на живот са ключови. Няма как. Трябва и вие да направите усилия. За да сме здрави, това изисква усилия. Лекарства, когато е необходимо. И разбира се, най-горе е при високостепеното затлъстяване да се включи и бариатричната хирургия. На тази схема, може би също сложна, но все пак какво искам да кажа. Целиме редукция на теглото между 5 и 10%, защото това е доказано, че води до редица благоприятни ефекти върху здравето ни. Когато включиме някаква поведенческа терапия, редукцията е по-маничко. Включвайки вече и
медикамент, дали ще бъде един или два, значи комбинирани медикаменти, тогава редукцията се увеличава. Разбира се, това се прави отново с лекарска помощ. И при високостепенното затлъстяване най-високата редукция се получава при така наречената бариатрична хирургия. Намаляването на телесното тегло променя хомеостазата в нашето тяло. Затова е толкова трудно да се намали теглото, защото веднага нашия организъм включва различни механизми, които какво правят. Почва да се увеличава този хормон на глада, грелин. Човек започва да усеща много повишен апетит, който не може да контролира. Няма контрол върху състоянието си. Това е така наречения йо-йо феномен. След всеки хранителен режим има йо-йо феномен, разгадан от медицината. Започва високи нива на грелин, намалява се енергийния разход. Значи тялото ни прави всичко възможно отново да качим килограмите. Доказани са ползите от намаляване на теглото. Въпреки че е трудно, въпреки че лечението е комбинирано, показах ви с медикаменти, бариатрична хирургия и разбира се промяната в начина на живот, какво води именно 5 до 10% или 5-10 кг, ако човек е с 100 кг, намалява се риск от захарен диабет тип 2. Това също е хронично заболяване. Заболяване, което се лекува с много лекарства, заболяване, което води то самото до много други осложнения. Намалява се сърдечно-съдовата смъртност, подобрява се липидния профил. Липидния профил означава липидите в нашата кръв. Подобрява се повишеното кръвно налягане, повишава се тежестта на сънната апнея. Това е също едно заболяване, при което дали е то първо или първо е затлъстяването, не се знае, но има връзка между това заболяване, което води до по-ниски нива на кислород в мозъка. И като цяло, когато намалим теглото си, разбира се, между 5 и 10%, т.е. това е едно здравословно намаляване на теглото, имаме подобрено качество на живот. И с какво завършвам? Затлъстяването е хронично заболяване. То не се дължи само на проблем в начина на живот или на нашата воля. Съществуват вече много доказани генетични фактори и биологични, които всъщност ни предразполагат към развитието на това заболяване. И тази обезогенна, така се нарича средата, с висококалоричните храни, с работата, която е свързана с заседнал начин на живот, тютюнопушенето, алкохола, всичко това увеличава риска от това заболяване. Също така е важно, когато имаме проблем с теглото, да търсим лекарска помощ. И не на последно място искам да кажа, че намаляването на теглото между 5 и 10% подобрява като цяло здравословния ни статус. И ви благодаря за вниманието. Аз се казвам доктор Асьов, ендокринолог съм и преподавател в Медицинския университет София. Имам късмета да съм част от екипа, който се борим с това заболяване, за което доцент Дърленска така добре описа, с нея. Защото това е екипно заболяване, т.е. изисква екип от специалисти в различни сфери, така че да постигнем наистина грижа. За което съм много благодарен, че работим заедно, защото така се постигат и резултатите. И всъщност, ако позволите, каква е идеята според мен на това, което се случва днес, е наистина да популяризираме това заболяване. То е толкова често и същевременно лечението му е толкова сложно. И знаете ли, ако позволите да наблегна някои от нещата, които тя каза, първо, заболяването се диагностицира под 50% от случаите. Тя ви показа добре как лесно се диагностицира. Тоест, трябва просто да измерим теглото и ръста на пациента. Половината от случаите, когато пациента постъпи в лекарски кабинет, това не се случва. Той постъпва в лекарски кабинет за други проблеми. Имам проблем с сърцето, имам диабет, болят ме ставите. Това обичайно става. Така че това трябва да го променим и затова целим да популяризираме болестта. И не на последно място, под 10% от тези пациенти получават научно доказано лечение. Те четат в интернет, псевдоспециалисти им дават препоръки и в крайна сметка резултатите са на лице. Много болни пациенти. Така че свържете се с ваши приятели, близки, кажете им, че това е заболяване, припомнете, че те трябва да потърсят лекарска помощ, така че в крайна сметка да помогнем на повече хора. Много ти благодаря, доктор Асьов. Моят въпрос е,
колко дълго трае този йо-йо ефект? Тялото се опитва да върне старото тегло. Кога, до кога ще се опитва? Да. Никога не съм срещала дали трае часове, дни или месеци или години. Да. Това е просто един непрекъснат процес. Докато отново, всъщност повечето хора казват, намалили са теглото, една-две години успяват да го задържат и в един момент започва. Тоест успява да контролира този апетит, който тялото обаче вече го е повишило. Тоест хормона грелин е много висок в нашата кръв, постоянно дава сигнали да се храним, другите хормони пък са в ниски нива, тези на ситостта. Така че различно е най-вероятно при хората. Не съм срещала никога данни дали има разлика между жени и мъже, но затова е толкова трудно да се отслабне дълготрайно и така за дълъг период от време, защото организма се стреми от точно обратното. Да, то е интересно дали ще се върне към нормални нива, нали, с течение на времето, понеже то затлъстяването в даден момент се е случило. Нали, само около 7% от населението в целия свят са успяли трайно да задържат една редукция на теглото. Много е нисък процента, защото е много малко хора, това го показват и данните, много малко хора търсят лекарска помощ. Когато се прави от мултидисциплинарен екип, тогава имаме успех. Тогава различните специалисти помагат на болния човек. Благодаря. Имам още един въпрос. Да. Каква е дефиницията на гладуване, което е отречено от медицината? В смисъл гладуване с цел отслабване или... Да, гладуване с цел отслабване. Сега има едно много модерно гладуване, което intermittent fasting или почасово гладуване, също се използва с цел отслабване, но големите вече проучвания в тази област показват, че краткотраен ефект има. Но още се работи. Защото всъщност това, което аз си давам сметка, когато чета медицинска литература, много от модерните неща, в част от тях има и някаква истина. Но за да ви кажа със сигурност, използвайте еди какъв си подход, трябва да съм прочела, че е доказано ефективен. Иначе не си позволявам, много внимавам какво говоря. Както и доктор Асьов, това го знам. Благодаря за лекцията, беше прекрасна. Искам да попитам, чел съм и съм чувал и от доктори, че има връзка с затлъстяването при деца и с тъй наречената памет на клетките. И е много по-трудно, когато станем възрастни, да губим тегло. Това има ли такава връзка и чували сте? Ако е като бебе още или като малко дете и е затлъстяло, след това може да отслабне, но в много по-трудно и в бъдеще е много по... почти е невъзможно да задържи теглото ниско. В медицината не знам дали има доказана памет на клетката. Това, което е доказано и е свързано с затлъстяването, е, че когато едно дете почва да увеличава телесната си маса, то увеличава масната тъкан. И тази масна тъкан, броя ѝ, си остава за цял живот. И независимо, че това дете ще отслабне, дали по естествен начин, защото детето се развива и расте, или вече когато порасне, започва да прилага различни методи да отслабне, броя на масните тъкан, на масната тъкан, на масните клетки е един и същ. Тя просто, клетката е голяма, когато е с затлъстяване, когато се намали теглото, тя става мъничка, свива се, но броя е същия. Тоест, може би това имат предвид под памет, но е много важно децата да не напълняват, защото точно в детската възраст се масните клетки се създават и броя им се създава. И това остава за цял живот. Благодаря. Може би това имах предвид. Благодаря. Ето тук и след това там. Да, благодаря и аз за интересните лекции. Имам един въпрос за индекса за телесна маса, който няколко пъти цитирахте, и иска да попитам доколко може да считаме, че той е акуратен и обективен измерител, който да използваме за това да определим дали един човек има наднормено тегло или не, тъй като в крайна сметка той не взима предвид
мускулната маса, костна плътност, расови различия, полови различия и така нататък. И просто доколко можем реално наистина да го считаме като някакъв. Да. Да. Много благодаря за въпроса. Страшно ми е приятно, че съм сред хора, които явно четат и се интересуват, защото наистина този индекс на телесната маса, въпреки че е златен стандарт за дефиниране на нормално тегло, наднормено или затлъстяване, не е достатъчно акуратен. Именно вие го споменахте, мускулната маса. Примерно при хора, които много спортуват, имат много голяма мускулна маса. Този индекс може да си покаже, че са с наднормено тегло, а те не са. Така че той не е абсолютно акуратен, но за момента няма друг такъв създаден параметър, който да се използва в целия свят. Всички проучвания са базирани именно на индекса на телесна маса, които в момента се правят. Лечението на затлъстяването за момента също така се определя спрямо индекса на телесна маса, но не е достатъчно акуратен. Аз също друго съм си мислила за обиколката на талията. При жените 80%, но жените раждат, а кожата старее. Това са нормални физиологични процеси. Няма как тази 80 см талия да бъде такава при всички периоди на една жена. Това също според мен не е акуратно, но за момента е така. Този хормон може ли да се потиска по някакъв начин? Грелин ли? Да. За момента не. По едно време беше създадена една ваксина. Аз се запознах с откривателя на грелин 2006 година. В Сидни беше Световния конгрес по затлъстяване. Тогава бях докторант и го изследвах. И като го видях този човек, толкова се развълнувах и веднага се запознах с него. И всъщност истината е, че големите учени, 10 минути имаме, но ще се спра, големите учени са много семпли хора, много бързо се достигат. Тогава той се опитваше да създаде ваксина срещу грелин, но не се доказва във времето. Така че няма възможност. Това, което е доказано в момента, е бариатричната хирургия, при която се изрязва част от стомаха или точно фундуса, където се синтезира този хормон, и тогава вече, изрязвайки го, се намалява драстично продукцията на грелин. Аз буквално вчера се върнах от след такава операция от Турция, бариатрична, да, ръкавна резекция. Искам да питам, има ли вероятност и каква е вероятността, ако спазвам всички препоръки на лекари, диетолози, да си върна килограмите, които съм в момента? В смисъл, като отслабна... Винаги има някакъв риск, да. Какъв е риска стомаха, примерно, пак да се решили сред бариатричната хирургия? Защото те не отговориха много на... Ако се спазват всичките препоръки, риска е много нисък. Но втората, третата година, след някакъв вид бариатрична операция, се наблюдава повишаване на теглото. Въпреки че се спазва всичко, което е дадено. Не винаги данните може да са сигурни, че са 100%. Тоест отново организма всъщност се опитва да си върне килограмите. Предишни. Но бариатричната хирургия е единствения... бариатричната хирургия вече 70 години се прави по целия свят. Включително в България сме екип от хора, които го правим така, както трябва да се прави. Доказано, че има многобройни ефекти, качеството на живот се променя, само позитиви. То за това, винаги има риск. Винаги живота е рисков, но ние го живеем и трябва да го живеем с удоволствие. Спазвайки всичко, риска е нисък. Понеже постоянно казвате, нали, че трябва да се ходи на лекар и нали, при всеки сигнал да отидеш на лекар, тази година един единствен доктор ми спомена за въпросната хирургия. Може би трябва ендокринолозите, понеже господина беше ендокринолог, трябва да споменават на пациентите, че съществува такъв вариант, защото аз съм сменила доста ендокринолози и никой не беше споменал, че съществува такъв вариант. Така е, съгласна съм. Да обърнам внимание от страна на пациент с затлъстяване, че всъщност тази година разбрах, че съществува възможността за това нещо. Винаги са диета, спортувай, диета, спортувай, обаче не винаги е. Точно така. Бях на едно обучение в Белгия, в Брюксел, мястото, където се правят най-много бариатрични хирургии в цяла Белгия. Точно това споделиха през годините, промяната в пациентите. В началото пациентите са отивали, защото са видяли някой лекар по телевизията или са прочели негова статия, а не са били съветвани от лекар. Вече 2022 година лекарите в Белгия са тези, които казват на пациентите.
България сме още началото на този дълъг път, няма значение. Ние се опитваме, затова съм тук, всъщност аз затова съм тук. Точно така, да го казвам, ви ще го кажете на други. Доктор Асиов, с когото работи и другите от екипа и тека, така се случват нещата, постепенно. Но съм съгласна, че трябва лекари да насочват. Що се отнася до балансирания начин на хранене, чела съм различни статии на Бари Сиърс, мисля, че беше, за зоната. Смятате ли, че това е най-оптималният начин за балансирано хранене и какво е най-препоръчителното според науката? Да, зоната е отново от тези хранителни режими, които са модерни. Даже то си има такъв термин на английски. И отново има краткосрочен ефект. Аз не съм за зоната. Аз въобще не съм за краткосрочните ефекти. Защото знам, че но не съм и за съвета, и аз ще по-малко, движете се повече, защото и това не върви. При някои хора, разбира се, се получава. А какво е балансираното хранене спрямо? Балансираното хранене, когато говорим за отслабване, защото има разлика. Какво казваме? Балансирано хранене на хора, които са здрави, които са с нормално тегло, или на такива, които имат наднормено тегло и затлъстяване. Но общо има определени количества на въглехидрати, мазнини и белтъчини. Точно това е концепцията на зоната и затова попитах дали... Даде, ма концепцията на зоната е с някакви... други пропорции. Редукции, да, докато балансирането няма периоди на... изключване. Истината е, също е доказано, когато изключиме въглехидратите, започваме повече да консумираме мазнини. Когато изключиме мазнините, започваме повече да консумираме въглехидрати. И затова трябва да е разнообразно и балансирано. Когато искаме да отслабваме и намален калориен прием. Да ви питам, момичето преди мен загадна за въпроса, кои храни точно като макронутриенти ни карат да затлъстяваме? Кои са тези храни? Какви храни? Кои храни като макронутриенти, дали са прости въглехидрати, дали са комплексни, дали са наситени мазнини, дали са ненаситени мазнини, кое точно ни кара да затлъстяваме? Това, което е доказано, повишение прием на захар, повишение прием на сол и повишение прием на мазнини. Какво значи повишен прием? Първо, препоръчва се 5 грама сол всеки ден, но 80% от приема на сол идва чрез готовите храни. Така че, когато имате храна пред вас, не солете. Най-лесното. Особено в България е... последните години има данните, няма да ги цитирам, но са страшно повишен прием на сол. Захарта, тя е вредна, обаче когато е повече. Препоръката в детска възраст е 25 грама дневно, или това са 6 чайни лъжички. При големите над 18 годишна възраст са 48 грама дневно. Това се счита за норма. Когато е над, и затова трябва да четем етикетите, за да не почваме да консумираме повече. А за мазнините е едно, как да кажа, там пък няма точно конкретно яще колко, защото първо е невъзможно да се спазва всеки ден по еди колко си грама, но вида мазнини. Наситените мастни кисени, доказано, имат в дългосрочен план вреден ефект върху здравето. Въглехидратите се разделят на нисък гликемичен, много е сложно, и висок гликемичен, т.е. храните, които са с нисък гликемичен индекс, се счита, че по-скоро имат благоприятен ефект. Това са всичките плодове и зеленчуци, без картофите, зърнените храни и така нататък. Благодаря ви. Значи, лично при мен най-добър ефект постигна нали, моя личен психолог. Какво е мнението за по-скоро, как да се израза, за да, психологичната помощ в отслабването? Защото... Да, това, което аз тук показах на няколко пъти, поведенческата терапия, да, е ключова. Колкото хранителният начин на живот, или балансираното хранене, увеличената физическа активност и психическия статус, това са трите лоста, които са важни. Да, защото лично като тинейджер съм имал и проблеми с наркотици. Както ми е въздействала храната, така и наркотик не ми е въздействал. Нали? Просто това на мен лично най-много ми помогна. Добре. Благодаря ви. Благодаря за споделеното ви мнение. Много е хубаво, когато хората си споделят историите. Всъщност това е най-силното. Последен съм. Ето тук. И тук има още един. Или... Добре, последен. Ще бъда кратка, надявам се да успея. Благодаря за възможността аз да попитам. Искам да попитам за допамина. Вие го споменахте
на една от графиките. Сега споменахте и за харта. Всъщност хората, които страдат от синдром на дефицит на вниманието, това по същото е синдром на дефицит на допамин, хапваме си доста захарчица, защото не повишава нивото и така не дава енергия. Нездравословно очевидно, с какво да се замени, така че хем допамина да го имаме, пък да не се тровим с вредни неща. Първо не бих казала, че има отравяне от захар, но Парацелзи е казал, че дозата прави отровата. Алтернативи. Най-кратко това бих казала. Търсете алтернативи. Съвсем простичък въпрос. Аз понеже исторически имам така доста трудности да си управлявам теглото. Да си какво? Да си управлявам теглото в нормални граници. Водя относително активен начин на живот и внимавам с какво се храня. И въпреки това, реално погледнато, човек като мен е освен да брои калории и процент на протеини до края на живота си, за да стои под 25 индекс, или има и друг начин да се постигне това. Да. Не знам дали разбрахте. В смисъл, водя активен начин на живот. Не се храня с лоша храна. Но въпреки това, тялото ми така желая да бъде по-голямо. Да. Реално погледнато с математика успявам да го държа по-малко. Да. Това ли трябва да се случва в живота? Да. Okay. Всичко е, да. Воля. Да. А, не, няма ужас. Как сутрин си миете зъбите, нали? Научили сте се. Значи ритуали. Децата ги учиме на ритуали. Да спят, да станат, да закусват, да обядват, да вече. Същото и с нас голямите. Ние просто ги забравяме тези ритуали. Точно така. В момента пък е много край. Приключихме, казват ми. Много ви благодаря за вниманието и за дискусията. Мерси.